Здравейте! Намирам се в село Буйново. Кметицата Невзие Рагулова е няколко мандата кмет на това село. Това представлява кметството. Ето където с щупената брава. Заключено е. Часа е 3. Явно кметицата е като кметицата на село Кошничари. Работи си, когато е кеф. Да видим само кметството как изглежда за тия 2-3 мандата, която тя има. Как изглежда кметството. ДПС ново начало. Ето как поддържа кметството. Да ви покажем от тая страна. Елате да видите само. Тук греза хвалени, покрива пробит, тече от всякъде кметството. От другата страна ще ви покажем какви навеси има това кметство. Ето тук навеса е отнесъл го вятъра, но това си е така от години. Погледнете красота. Новото начало, как се поддържа кметствата. Имат пари за купуване на избори, но за навес нямат. За покрив нямат. Ето кметството всеки момент ще се разпадне. Еми това е друго. Какво да ви кажа? Виждате сами, преценете за коя партия да гласувате. Гласувайте за величие, за да няма разруха. Да се изгонят дерибеите и да просъществува България. И хората да живеят по селата нормално, както трябва да живеят.